да може да стане промяната в твоя живот. Ако искаш, ако не, никой не може да накара на сила да се промениш. Просто си седи, ще се молим за тебе. Знам сега ще се помоля, но не, може би, защото аз съм смисъл, нямам много сила физическа. И аз минавам през някакви неща тежки. Но какво? Вярвам, че дори да сме много слаби, пак трябва да сме силни. Какво пише Господа? В Юил, точно това иска да го чета. Нека слабия да каже, аз съм силен в Господа. Това е! Аз съм слаб. И какво като си слаб? Аз съм слаб, бе, човек. Кой не е слаб? Пише, нека слабия да каже, аз съм силен в Господа. Спокойно, може да чувстваш смачкан, зле, но кажеш, аз съм силен, но в Господа. В себе слаб съм, да, немощен съм. Нещо ще припадна, нямам сили за нищо, но мога да кажа, аз съм силен в Господа. Аз ще продължа. Ще правя това, което трябва да правя, защото Господ ми дава сили. Повярвайте ми, ако Господ да ми даде сили, си други нямаше да мога да бъда повярвам. Чувствам се толкова немощен и слаб. Но съм ентусиазиран, запален съм, защото знам, че Господ ми дава сили, аз не ги търся от мене. Това е с нашия живот. Трябва да разберем тези реалности за нашия живот. Това са реалностите. Ние имаме благодат. Знаете ли какво е благодат? Да правиш нещата, които не можеш да правиш. Когато си слаб, да се чувстваш силен. Това е благодат. Иначе това благодат може да е, ако правиш нещата, които можеш и без благодат да правиш. Много християни религиозни казват, аз нямам благодат за това. Стига религия, бе, хора. Какво значи нямам благодат за това? Кажи, аз нямам желание да правя това. Или кажи, мързи ме да го правя. Не ми се прави. Това е реалността. Какво се залъгваш, аз нямам благодат. Религия, до всякъде. Благодатта значи измерение, в което можеш да правиш неща, които не можеш иначе да ги направиш. Ако чувстваш слаб, смазан, физически, духовно, душевно, няма значение. Да излезеш с сила, благодат. Това значи да излезеш с сила, радост, надежда, вяра. Това е за мен благодатта на Господа. Това е истинската благодат. Да правиш, да вярваш и да правиш нещата, които не можеш да ги направиш в естественото. Това е истинската благодат. Трябва да се движим в тази благодат, според мен. Аз нямам благодат, не съм моля, днеска нямам благодат да мисля. Днеска нямам благодат. И какви са тези благодат, за какво? Как разбира за какво имаш благодат? Аз не мога да разбира за какво нямаш. Знаете ли, аз имам благодат за всичко, за което нямам сила да правя с естествено. За всичко друго имам благодат. Нямам благодат, не съм добър родител, затова имам благодат от Господа да съм добър родител. Не съм добър съпруг, но имам благодат от Господа да бъда добър съпруг. Не съм добър едикъв си, имам благодат от Господа да го правя както трябва. Чувствам се смазан, зле, депресиран, например, имам благодат от Господа да вървя във вяра и надежда. Това е благодатта. Чувствам се физически много зле, имам благодат да се усещам силен и да правя нещата все едно, че не съм болен. Това е за мен благодатта. Това е измерението на истинската благодат. Да. Измерението е свръхестествено. Буквално да правиш свръхестествено. Различното на това, което си. Да. Това е истинското задвижване в благодат. С това Павел какво каза? Не аз го правих. Павел правеше свръх, буквално ходеше в различни градове, посяваше църкви, изграждаше църкви. Какво пише? Не аз го правя, но Божията благодат, която живее в мене. Това е. Той знае, че той не може да го направи. Той има желание, но не може. Понеже е слаб, понеже чувства страх, понеже беше гонен, бит с камен, той има страх и знае, че той не може да го направи. Но Божията благодат вътре в него може. Искам да те насърча, че Божията благодат вътре в тебе може да направи това, което ти не можеш. Просто е фани в тази благодат. Повярвай на тази благодат. Това е реалната благодат. Нищо, смисъл много хубаво. Ако си смачкан, депресиран, погледни го добрата страна. Ако си зле физически много, ако не знаеш кой си, погледни го добрата страна. Приеми благодат от Господа. Това е добрата страна. Другата е, слаб съм, депресиран съм, окей. Не, добрата страна, че когато си това, може си обратното с благодат. Може да вървиш на вяра, тогава вървиш срещу течението и нещо става в живота ти, повярвай. Нещо започва да става в живота ти. Това е истинското ходене с вяра и ходене в благодат. Ходенето с вяра е ходене в благодат.
Каза, Бог това ще го каже. Ако си слаб, кажи, че си силен в Господа. Ако се чувстваш слаб, кажи, аз съм силен в Господа. Това е измерението на ходенето с Господа. Това е истинското измерение. Въпреки всичко, последно ще ви прочита това, което, защото сега някакси го вместих. В Римляни, страхотен стих. В Римляни 8 глава, 31 стих. Малко по-отгоре ще почне. Така, какво да кажем за това? Ако Бог е от към нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички нас, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще ни обвини? Кой ще обвини Божите избранници? Бог ли, който ги оправдава? Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, но ще беше възкресен от мъртвите, който седи от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Бог в момента ходатайства за тебе, човек. Ти се чувстваш смачкан зле, но благодата идва, понеже Исус в момента ходатайства за тебе. Ти можеш да приемеш тази благодат. Исус не седи просто отдясно на Бога. Пише, Исус седи и ходатайства. Самият поглед, ако той види Отец и Отец види Него, самият поглед на Исус е ходатайства за тебе, понеже той умря за тебе. Когато Отец види този поглед на Исус, той веднага се смиля и ти дава благодат и сила да вървиш свръхестественото. Това е реалността на Господа. Кой ще ни отлучи от Христовата любов? И тук е много интересно. Скръб ли? Утеснение ли? Гонение или глад? Голота, беда или меч? Всички тези неща може да се случат в живота и той го казва. Глад, голота, беда, скръб, депресия, меч дори. Може да убият. Какво може да те отдели? И тук давам много хубав пример, защото както е писано, убивани сме заради тебе цял ден. Считани сме като овце за клане. По някакъв път се чувстваме така смачкани буквално. Това казва. Но съществената е следващата дума. Той казва не! Не! Вика. Не! Във всичко това, в скръбта, в голотата, в депресията, в глада, в безнадежността ти, пише не, във всичко това ставаме повече от победители. Това е благодатта. Във всички тези неща ставаш повече от победител. Чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен. Уверен, значи какво значи? Вярвам, убеден съм, че нито смърт, нито живот, нито сегашното, нито бъдещето, нито ангели, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито което и да било създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов. Той казва, не, окей, може да се чувствам зле, може в момента да мизерствам, може в момента някакво да облека дори, може в момента да преминавам през скръп и депресия, може би близък човек е умрял или нещо там, нещо се е случило гадно. Не, във всичко това ставам повече от победител, вика. Тоест, това е измерението на благодат. Ти можеш да се възползваш от твоите слабости. Бог иска да се възползва от твоите слабости. Не седи в това, понеже повечето хора седат в това, защото сме убивани по цял ден. Защото сме като овце за клане. Тежко участ. Всички седат в това, но не казват, не, всичко това съдейства да съм повече от победител. Точно когато съм слаб, точно това е времето, когато Бог да покаже, че аз съм победител. Точно когато си слаб и немощ да ни каже, аз не мога да направя това нещо, Бог ще ти даде благодат да го направиш и буквално да затвориш устата на дявола. Да затвориш устата на хората, които са казвали, че не става нищо от тебе. Точно това е момента, а не да седиш там някъде и да се чудиш какво да направиш. Точно това е момента да станеш, понеже Бог ти дава благодат да се изправиш и да направиш тези неща. Това е за мен благодатта на Господа. Това е реалната благодат на Господа. И последно, което ще прочета, пак е ключов стих, в Лука 16:16. Лука 16:16. Това, ако го фанете хора, ще живеете различен живот, повярвайте. Да. Който го фане това измерение на благодат, ще живее различен живот. Който мисли свръхестествено, въпреки естествените ограничения и въпреки нещата, които се случват в естественото, той ще живее различен живот. 16:16. Законът и пророците бяха до Йоан, казва Исус.
А от тогава Божието царство се благовества и всеки с усилие влиза в него. Всеки трябва да се насили, за да влезе. Какво е това насилие? Когато си скръп, точно това, което чете, когато си в депресия, когато се е случило нещо гадно, ти трябва да се насилиш, за да вярваш, че това ще задейства за твое добре. Трябва да се насилиш. Божието царство се взима на сила. Не се поднася на тепсия. Заповядай Божието царство. Не седиш в кафе и някой келнер да ти каже, заповядайте поръчката. Това е Божието царство. Не, пише от Йоан, Божието царство се взима на сила. Насили се. Насили се всякак плът. Абе, може да те заболи. По някой път, не знам, когато има, всеки има от нас физически проблеми, аз в момента имам, буквално трябва да се насиля, че изобщо да седят прав и да говоря. Не ми се говори. Буквално трябва да се насиля отвъд всичко. Някой пък има други, нали, с депресии. Трябва да се насилиш да вярваш в правилните неща. Някой има пък други проблеми. Всеки си има своите грижи. Насили се. Божието царство се взима единствено на сила. Не се поднася на тепсия. Някой чакаме. Айде, сега сме, Господ сега ще да заповядайте, няма да стане. От Йоан нататък единствено с насилване. Единствено като се насилиш. Единствено като влезеш в благодатта на Господа. И последно, ти имаш благодат да си точно обратното на това, което си. Ти имаш благодат да си точно обратното на това, което си. Дявола винаги удари, запомнете от това, дявола и в децата ли, гледайте и в децата, който има деца, който не е в себе си. Дявола винаги удари силните ви страни. Тоест, където чувстваш слаб, немощен, това са ти силните страни. Ако имаш силни страни, много е вероятно тези Бог да не ги използва толкова много. Знаете, има хора, които знаят силните си страни. Това са някакъв вид таланти, но не са основните таланти. Основните таланти, искам да ви кажа, задължително са ударени от дявола. Много силно. Някои дори не тлеят в тях. Трябва те първо да ги изровят. Не мисли, че като си намерил един-два таланта, че това са ти основните таланти. Разрови се малко. Не седи в тая причина да си мислиш, че това, което виждаш е реалността в твоя живот. Аз виждам по децата ми, там където са ударени най-силно, още от малки. Това са най-силни, защото Господ ми е казал, че са най-силните. Аз виждам, че там са ударени, те са слабите им страни. В нашия живот е така. Не си мисли, че в момента правиш някои неща хубаво. Не съм сигурен дали тези неща са ти основните неща в живота. Разтърси се вътре в себе си. Повечето от основните неща са погребани още в мъдростта. Дявола знае как да се погрижи основните и ключовите неща да тлеят, дори да не тлеят в живота. Това е много сериозен въпрос за размисъл и за гледане. Аз в момента много сериозно го разбирам не само по себе си, по децата. Виждам как от малки дявол иска да потули най-силните им черти, които Господ ги има за силни. И ако още от 5-6 годишни те стават слаби черти, и какво ще стане като са на 25-30? Те изобщо няма да знаят, че са имали тези таланти. Те са заровени много силно и много надълбоко. Някой път ти си мислиш, че нямаш дадени неща, а точно там ти е силата. Помисли за слабите неща в живота. Аз мисля, че те ще са силни неща в живота.